Оста хора, аз съм Явор и днес ви нося едно ново видео, но преди това искам да ви благодаря за 35 абоната. Знам, че е малко и за вас може да е като нищо, но за мен значи много. И нека да започваме с клипа. Този път историята се случи в училище с дневната доза английски, както винаги. Почти всеки ден първи часове имаме английски, освен понеделник. Тази история се случи този вторник, ако не се лъжа. И имахме 3 часа английски. Нали, първия си минава нормално, но втория влиза заместник директорката по едно време. Нали. По принцип, преди това, по принцип и носиме, едно момче от нашия клас носи бут от колонка. Да, бут от колонка, просто е така, защо не? И се пускат всякакви простоти, като порно, вайнове, чалгажийски песни, всякакви такива идиощини. Но този път, нали, бяхме си пускали пак, но госпожата е тъпа и не забелязваше. И, нали, почва втория час. И по едно време влезна замдиректорката, класната, и имаше някаква там рандом госпожа, дето нямаме си идея каква е. Но сета влезат те с някакво ново момче и аз си викам какво да фък е направил той, какво ще му наказвате и трябва да кажат на всичките ли? Това е новия ви съученик, нали, така и така, вече е във вашия клас. И пича някакъв, но всъщност не е българин, понеже когато влезе, нали, госпожата му каза, по-английски му каза да си напише името. И след това разбрахме, че не е българин, плюс че не знае български, не знае добре английски, в смисъл аз съм си говорил с него. И излезнаха, нали, класната заместник директорката, там тази другата госпожа, тръгнаха си и просто, нали, преди това, сложили сме колонката, винаги я слагаме на най-последните чинове, понеже никой не седи там и нищо не се очаква. И, нали, почваме да пускаме музика по едно време. Почнахме с малко порно, на което госпожата хич не реагира. След това пускаме някакви вайнове. Всичко почваше да се хили. И госпожа някакво постоянно се обръщаше към дъската. Всеки път, когато пуснем нещо, се обръщаше към нас. Погледаше след това да види кой го пуска. И след това просто се обръщаше обратно към дъската. И, нали, по едно време вече я мръзна. И дойде до моя чин. Аз поне седях на последния чин. И ми взе телефона. В смисъл, добре, чува се от последните чинове, ама не от мене. И взима ми телефона някакво. И аз викам, добре, госпожо, айде сега като ми вземете телефона, ще разберете после, че не съм бил аз, като продължи музиката. И взима също телефона на едно момче от мене, но добре, разберете, моят телефон е смартфон. Аз съм със смартфон. Момчето на мене е с Nokia. От тия тухлите, буквално с миналия век. За бога, защо подявали, че вземеш Nokia, която даже няма радио? Сета. И, нали, връща се, оставя телефоните на бюрото и след около 5-10 минути, някакво вече тотално сякаш ще омръзва, отива до последния чинът срещу нас, от другата ни страна, и почва да, нали, вместо да погледне колонката, понеже колонката е отдолу под самия чин на един раст, тя вижда една раница, взима я, занася на пича, на който е раницата, и му казва, сега извади телефон от раницата. И той почва вади, не намира телефон, нали, показва преди това, че телефона му е в джоба. И, нали, вади. След това си прибира нещата, нали, защото госпожата му вика, добре, не си ти прибери с нещата. И докато това всичкото става, Нат, най-вероятно го знаете, Gaming by Nat, той казва на момчето, което е зад този пиш с раницата, нали, вземи прибери колонката, докато госпожата не гледа. И той пича, много тъп, взима колонката, нали, госпожата се обръща, той вече е взел, колонката е в него, и точно когато госпожата се обръща, той я взима и я трясва върху чина на Нат. Някакво, защо бе, човек? Взимаш колонката и я трясваш пред госпожата точно. И след това, просто госпожата взима колонката и той бут от колонка от тия по-удължените и тръгва сякаш да се опитва да го отваря или нещо такова, сякаш се опитва да го щупи, ама да го отворя едновременно, дърпа го настрани някакво. Ние почваме да се хилиме, нали, господа, какво правите? Да, верно, че тя е зле, нали, пита ни веднъж как се влиза в YouTube, ама това е друг въпрос, и почва да го такова. И казва, нали, вие сега сте го направили това, за да ми провалете чина, да се изложим пред новото момче, да покажем какви дивати сме. И да ни свършва часа.
И отиваме в следващия час, имаме час на класа с класната. И просто по едно време влиза тази по-английски, буквално се натрясва вътре по-английски. И ай сега кажете какво се направи. И не сме имали нищо. И тя, добре, ами какво е това тогава? И показва колонката на класната ни. И почва да обяснява някакво. И вика след това нещо е планирано, така че да ми прецака урока и да ни изложи пред новия ученик. Всичко това е планирано. В смисъл, как да fuck? И след това някакво, в това устройство, забележете, устройство, точно така го каза тя, в това устройство има някакъв сензор, когато се обърна, то спира, когато се обърне към дъската, то пак почва. Не, почваме да се хилиме, защото, нали, Bluetooth колонка, сензор в Bluetooth колонка такъв няма. Но като цяло това беше за видеото. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона и се абонирайте. Отидете на канала на Gaming by Nat и погледнете неговия клип. Но това беше всичко от мен, хора. Довиждане!